Здравейте в Без граници от Габрово. Вече сме в Габрово. Стигнахме до моя съседски град, защото аз съм от Севлиево и тук ми е съвсем наблизо. И тъй като хората, които искат да си споделят личните преживявания, стават все повече и повече, най-накрая, слава Богу, имаме доста такива, които се появиха от малки населени места, което за мен е супер голям напредък, защото в началото нямаше нищо общо с това, което е в момента. Благодаря ви, че ни пишете, благодаря ви, че почтата гъмжи от имейли, нищо, че не мога да се справям бързо. Когато мога и имам време, винаги чета и с удоволствие всичко, което ми пишете. Отново ви благодаря за участието и за искрените истории, за начина, по който ги разказвате. Може да, разбира се, да го правите също и по телефона, в видеа, на номер 088... Кажи го, кажи го. 0885. 8? Не, по 3 ми ги казвай. 0885. 817. 817. 172. 172. Ето това е номера. Запомних го предния път, сега вече го забравих. Така ще е, с годините става все по-трудно. Тая година на 37 ще ставаме. Живи и здрави, нещата вървят напред. Така че може да пращате на този номер във Viber вашите разкази под формата на видеа или на аудиосъобщения. Отново да напомня, че във Viber явно има някакво ограничение във времето, така че може да изпращате видеята си на части от по 3-4 минути, за да може ние после само да ги съберем, деца казва, и да ги пуснем. Иначе рискуваме да не пристигнат целите истории. Та, продължавам направо на темата с Габрово и габровските шеги. Днес няма да се шегуваме, не ще говорим истини, абсолютни истини. Знам, че е риск, че сме тук в този град, но според мен това е само мит, защото момичето, което днеска ни е на гости, не лъже. Момент, Венко, спокойно. Ето го Любо, сега прехвърляме на него с камбаните. Само той не знае къде се намира. Къде се намираме? Любо ще прехвърли. Той не знае ли Любо къде? Не, не знам къде сме. Аз никога не знам къде се намирам, така че... Соколовикащи. Соколовикащи, добре. Да, Соколовикащи. Айде, Любо, представи нашата групичка и къде точно се намираме на това прекрасно, хубаво, хубаво място, защото ти също си кумшия на Габрово. Здравей, чи от мен, габровчи. Как ще... Сега ще поговорим и малко така да мога да се разберем, защото главната ни аудитория може би ще от Габрово и райончето. Виж сега, малко натискаш в момента. Знам, че си актьор, да. Ама... Здравейте! И той не е добър при това. Знаем, не е добър. Здравейте! Аз съм Любо. Първо искам да благодаря на нашите любезни партньори от Соколови къщи, където се намираме в момента. Ако искате да видите това прекрасно място, може да видите линк в описанието. А сега... Вие може да се абонирате за нашия канал с камбанката. Интересно ми е какво ще сложи тук, Венко. За да не изпускате други интересни видеа. Ако сте бизнес, на който искате да благодарим и на вас, може да пишете на ето този мейл, който е изписан тук. Може да рекламираме вашия продукт в нашия подкаст. Освен това, може да се абонирате за всички други социални мрежи, като TikTok, Instagram и Facebook. Освен това, може да станете член на канала и предимството да видите тук. Предимствата. И предимствата да видите ето тук. Добре, и аз разбрах. Станете член на канала и ще имате следните предимства. Всички видеа ще може да ги гледате по-рано. Ексклузивен достъп до това какво се случва зад кулисите. От днес рубриката Знаете ли минава само за членове на канала. И освен всичко, веднъж на 2 месеца рубриката Споделено ще се снима само с членове на канала на живо. Така че, ако искате всички тези предимства, станете член. Ами аз май това трябваше да кажа. Не тръгвай! Да си хода. Сега искам да представя нашия гост. Тя се казва Ивелина. Ще ти казвам само Иве. Да. Ивелина от Габрово. Ти си на 19 години. 19 съм, да. И се свърза с нас с... през мисля, че през имейл ли беше? Или през Инстаграм? Да, имейл. Точно така. И всъщност твоите истории... Аз мислех да ти отговарям... в споделено, нали, така по-общо отговор, обаче продължавайки да чета имейла, който ми изпрати, си казах какво да отговоря на всичките истории, тя трябва да го разкаже това нещо и искрено много се надявах наистина да се съгласиш, за което ти благодаря, защото ти сега си на 19 години, имаш колеги, колеги, ти си студентка тук в Габрово и предполагам, че
Не знам, в училище е доста трудно, когато едно дете каже какво вижда и то в смисъла на това, което ти си видяла. Не знам как е със студентите. Те знаят ли за тебе, за това, което си видяла? Разказвала ли си? Не, не споделям на всеки. И сега като разберат? Защото те ще разберат. Ти сега, нали знаеш, че тук, в този регион, ти ще се въртиш в интернет доста. Няма ли проблем с това? Добре, много се радвам. Защото не би трябвало да имаш, защото това си ти и защото се е случило на тебе. Да. Аз исках малко да те провокирам, за да видя твоето усещане, но ти си абсолютно спокойна, което за мен е чудесно. Да започнем от начало. Откъде си ти? Родом съм от Габрово. Родом? Да. Питам откъде, защото разбрах, че си осиновена. Да, осиновена съм. Родом съм от Габрово, но на 7 годишна възраст се преместихме на Враниловци. Тоест, ти си осиновена на 7 годишна възраст, така ли? Не, на 3. На 3 годишна. Имаш ли спомени от тогава? Няма. Нямаш спомени? Няма. Кой ти каза, че си осиновена? Мама. Много хубаво е направила майка ти. Абсолютно. Още от дете ми каза... За да свикна с идеята, че... Смисълта, да. Да, с мисълта, че съм осиновена, за да няма от някого провокиране, за да се почувствам зле. Тя ми каза така и така, мамо. Ти си от една голяма къщичка с много деца. Да. Ние сме избрали най-доброто дете. Това си ти и така. Мен ми разказаха подобна история. На мен ми казаха, че съм осиновен с приказка. Когато нашите се ходили на психолог, там те са им казали, задължително детето трябва да знае от рана детска възраст и така нататък и така нататък. И те ми разказаха точно една такава история. Имало едно време, една мама и един тати, те имали тенция, обаче не може да се грижат с него, дали там в една голяма къща с много деца. След това дойдохме ние, взехме най-красивото, най-умното, най-готиното момче и така нататък и така нататък. И реално, явно повечето хора, които казват на децата си, го дават под форма на приказка или под форма на нещо такова подобно. Да, най-вероятно. Ясно е, че аз лично не съм бил най-красивия. Не вече очевидно, че не съм бил най-красивия. Не си бил най-красивия да. От кои? От всички там, нали? Ако аз съм бил най-красивия... Съжалявам другите, наистина. Които са били там, но ако аз съм бил най-красивия, най-добрия... Изборът не е бил много голям. Не, ти като си пораснал, се променил. Добре, деди, не сте ли усещали двамата като осиновени хора, дали имате братя или сестри? Усещала съм. Усещала си. Защото, доколкото знам, по закон нямате право да ровите и да търсите там, нали така? Да. Закона... Да не казвам аз, какво гласи закона за това? Закона предвижда до 10 години затвор. Това е... За кого? За... Няма значение коя страна. Дали истинските родители да търсят детето или детето търси истинските родители. Тъй като нали, хората и психолозите по света, защото този закон не е само в България, има и на други места, го обясняват по следния начин. Ако аз реша да търся родителите ми, мога да ги търся с нечисти помисли. Мога да ги търся да ги убия, да си отмъстя или нещо подобно. Ако те ме търсят, мога да ме търсят да предявят някакви... Примерно, ако се окаже, че в новата ми рода, има богати хора или нещо подобно, те могат да ме търсят да злоупотребят. Да. И затова закона предвижда, че ти нямаш право. Но... Е, няма ли вратички за добронамерените случаи? Има вратички, те са много... Примерно, аз имам проблеми с кръста. Да. Които се доказа, че са наследствени. И за да разбереш... И доктора ми каза, аз мога да ти издам документ за разсекретяване, да. За да може да... разберем какви са проблемите с кръста. Нали, като това разсекретяване нали, ще е много по-различно от нормалното разсекретяване. В смисъл там съдът ще го разсекрети, ще направят нужните изследвания, ако нали, са живи или еди какво си. Да. Ще направят нужните изследвания да се разбере откъде идва, но ти няма... Ти ще разбереш откъде идва проблема и какъв е проблема, но няма да разбереш от кого... Няма да стигнеш до родителите ти. По никакъв начин. Пак ви държат дръпнати. Пак не ви дават да се срещнете. Добре, ама това не е честно. Защо? Защото ти, ако имаш айде брат, майката и бащата, нали, може да злоупотребят, но може да не е така. Може... Да, ама те са предвидели най-лошия вариант. Според мен, ако не са ти казали на време, защото се случва доста често това нещо, и ти го разбереш примерно на 20 годишна възраст, да. Реакцията може да е много жестока тогава. Нали, цял живот си живял в лъжа, не знам си какво, не знам си що. Да. Ти може да си агресивен и към
настоящите ти родители и към биологичните ти родители, ако ги намериш след това. И не мога събрал агресия да ги питаш що, да им отмъстяваш и така нататък. До някаква степен аз лично намирам логика в това нещо. Аз не, но обаче. Не намирам логика в това, защото, примерно, аз много път съм усещал болка в ръката, болка в някакви органи, такива, които ги свързваш с... Които аз не, нямам проблеми с това, да, с тия части на тялото, което ме навежда на мисълта, че най-вероятно някъде там има някой, свързан кръвно с мене, брат или сестра, който да има чувства... Проблеми с тия, че... да има проблеми с тия места. Части от, от тялото си. Точно, които и да има на мене болят. Аз до сега съм говорила с няколко човека, които са били осиновени и нито един до сега от тях не ми е казвал, че иска да масти. Напротив, те искат... Винаги децата се чувстват виновни, че, защото са ги... Никога не е обратното. Тоест, ако наистина има някакви психолози, които да разбират от това нещо, би трябвало да го знаят. Децата изпитват вина, че те са виновни за това, че нещо те не са наред, нещо те са направили, за да ги оставят. И ще го дам като пример такъв. Става, примерно, самолетна катастрофа. Примерно. Да. С определен самолет. Тая самолетна катастрофа с този самолет, като стане 4-5 пъти и измрат хора, този самолет се сваля и повече не се произвежда. Или се прави някакъв ремонт по него. Нали, свалят се всички такива самолети на Земята. Това какво общо има с... Сега ще ти обясня. Когато един, двама, петима, десетима човека решат да отмъщават на биологичните си родители, законът тогава идва и казва: окей, до тука. Разделяме ви. Няма да има мъст. Дори и за тези, които са окей, като самолетите, които са добре, летят си, те не са паднали, те са окей, но ги свалят всичките заради 3-4, които са паднали. Добре, но това не е честно. Не е честно. Имам ужасно много деца, които страдат от това нещо. Родителите също страдат, защото след време аз съм убедена, че се проявяват. Добре, окей, закона е такъв, трябва да има правила и не знам какво, обаче тия правила ощетяват брутално, според мен. Кажи ми, ти сега, Иве, ти като го знаеш това нещо, не ти ли си иска да ги намериш? Не ти ли си иска и така да отново да си поговориш с... Да, не за друго, не че не си благодарна на майка ти и баща ти, защото те са изключителни хора, които се грижат за тебе и ти си имала всичко, което ти е необходимо. Да. Обаче, не ти ли е сега, примерно, просто да знаеш нещо повече, да разбереш? Аз съм убедена, да, че те интересува. От малка имам страшно много въпроси. Нали така? Без отговор. А знаеш ли къде са? Не. А срещала ли си някой, който, примерно така, като го срещнеш и да ти напомни за теб? Само в съня. Само в сънищата си? Да. Но винаги е била с гръб, никога не е искала да спре да мъчи. Винаги е бягала. Тръбва майка ти? Да. Биологичната ти майка, да. Да. Говориш... Ти, между другото, ме беше споменал, че си говорихме, че усещаш някакви такива неща, т.е. че имаш... Понеже не е законно да се рови. Аз на практика съм сигурен. Че ти имаш някой родственик, т.е. брат или сестра. Да, почти съм сигурен, че е брат. Че имаш брат? Да. Кой? Защо си сигурен? Защото си видял някой, който... Имам и съмнение кой е. Видял си някой, който ти много... Не, който сме едно към едно. Приличате си физически? Едно към едно. Физически, да. Едно към едно. В смисъл, приликата е жестока. Гласа е един и същ. Засичали ли сте се някъде? Физически? Физически не, все още. В интернет? В интернет сме се засичали. Той ме е засичал, аз съм го засичал, комуникирали сме си, така. Но така и не стана да се видим. Но виж, ето сега е странно, защото той ако го гледа, аз все още на него не съм му казал, че имам някакви съмнения, че... И ти не казваш кой е той? Да. Но ако той в момента гледайки се усъмни, да, означава, че и той изпитва нещо такова, нали? Да. Приликата е жестока наистина. В смисъл глас, нос, очи, уста... Аура. Аура. Нали, горкият човек. Горкият човек. Горкият човек, наистина. И прямо и двамата имаме едно специфично, като се усмихнем, виж, е тук. Да. Е това нещо. Вова на лице. И двамата го имаме това нещо. Странно е, двамата се занимаваме с изкуство. И двамата се занимаваме какво с изкуство? Интернет. Ти с какво изкуство се занимаваш? Аз преди съм завършил актьор.
И това винаги ме... И той ли се занимава с нещо подобно? Той се занимава и с нещо подобно, и с пеене, и с актьорско, и с всякакви други неща, които са свързани с изкуството. Аз си мисля, че просто не е дошъл момента. Правилният момент. Да. Но ще стане. И според мен не е дошъл правилният момент. А ти не искаш ли сега, примерно, да кажеш нещо на някой? Примерно, аз ако съм и имам трибуна и съм на твое място, бих казала, ако някой иска да ме намери, може да го направи, името ми е това и това. Или не смееш? Не знам. Не съм се замисляла, между другото. Но аз мисля също, че имам брат, сестра. Брат, сестра? Да, по-съм сигурна, че е сестра. Но... Усещаш го, нали? Да, но не усещам, че има смисъл. Поне за сега. Да. Нормално е топ. Аз, примерно, не усещам, че има смисъл въобще да се връщам в ония момент, нали, в миналото си и така нататък. Просто не защото ще проявя агресия или ще ме... То ми е тотално безразлично. Мисъл, нито ми е... Не ми е емоционално. Да. Аз съм много емоционален човек. А в същото време тая сучка въобще ми е... Сега може ли да ви кажа нещо един от двамата? Вие твърдите, че не ви е емоционално, но това нещо неминуемо стои във вас. То стои там, стои и се проявява под различни форми. И това е закон такъв неписан, природен. Когато има нещо, което стои в тялото, в един момент то избива под някаква форма. Емоционалното състояние избива на физическо ниво. Дали ще е в търсене на някакъв отдушник? Подсъзнателно. Вие нямате, нали, в случая ти знаеш твоите отдушници, примерно, какви са били. Да. Твоите не знам какви са все още, но подозирам какви са. Примерно тебе те влече, не влече. Ти имаш усет и виждане към окултни неща, към тези астралните виждания, които не са видими за физическите очи. Имаш сънища, имаш, за които ще разкажеш след малко. Имаш виждания, видения, дори си виждала, както ние ги наричаме, духове. Същности. Всъщност те са хора. Да. Същности. Създания. Какво? Имаш ли, примерно, някой, с който да споделиш за тия неща? Какво е отношението на вас? Ти споделила ли с тях? Да, за споделила съм на мама. И тя как? Разбиране, предполагам. Абсолютно, да. Това е страхотно. Помага ми. Казва ми най-добрия вариант. Ако, примерно, ме е страх, казва какво да правя. Ако знае, че нещо добро, просто ми казва да го оставя. И на приятелки, приятели съм споделяла, но те са по-скоро като... На тях ми е интересно. Интерес, да. Интерес, огромен имат интерес. Това е супер. Грабва защото... ги, искат да чуят повече, после обръщат към да си разкажем някоя друга страшна история, но не е да кажат, чакай, на мен това ми се случи. Нямаш обратна връзка с някой, който да е изпитвал същите неща тук? Дори да е изпитвал, не е било на такова ниво. Не може той да ми помогне, за да му помогна аз или обратното. При тебе е доста по-дълбоко. Това, много което се по-дълбоко, случва. Защото тръгва от много далече. Не тръгва от преди една година или един месец. Я разкажи сега, кога започна първия път, когато... На 5 години. На 5 години. Какво стана? Започнах да имам сънища. С някаква... фигура беше с расо на поповете си, само че лицето не се виждаше. Да. И може би една година, две, не спирах да го сънувам. Да го? Да го сънувам, мъж, да. Мъж. Мисля, че е мъж. Усеща го. И мама ми сподели, че мога да си представя, примерно, едно кълбо огън. Светло, топло, за да го премахна. И стана, наистина стана. И може би на 8-9 години вратата ми, вече ние се бяхме преместили на Враниловци, вратата на стаята ми се отвори и човека влезе. Той не беше сън. Със сигурност, аз съм убедена на 10 години. Вратата ти се отворила, това Любо притръпна. Мен ми изтръпна мозъка, човек, ти разбираш. На мен ми изтръпна косата, аз много мраз такива моменти, наистина. Изтръпна ми косата, човек. Виж какво стана! Ама ти махаш много с ръката в момента, спокойно. Ти до сега се махаш тук като див. Спокойно, това не е сега, още не е това. Аз щях да ти кажа, ако е спокойно. Плюс той сега този... Тая всъщност ще разбере, че говорим за нея. След малко може да се появи, но е ден, така че няма страшно.
А добре, де, през нощта ли беше това? Да. Естествено. Може би към 11-12. А що излизат през нощта? Защото там е силен момент. Ще го обобщим това накрая. Може би. Нека да свърши само с тази история. Появи се, аз много се оплаших. Не знаех. Само се сетих за кълбото да си представя. Да. Затворих си очите и бях готова да се случи каквото и да е. Изчезна след това. Много време мина. Може би... Не знам. Да съм станала вече на 14-15. Усещала съм баба. Как ме милва. Усещала съм дядо как ляга до мен. След това започнах да усещам някаква сянка. Не спираше да ме преследва. Под формата на животни, под формата на мъж. Постоянно. Тоест е най-същата същност, която се трансформира в различни форми. Да. Така. Имаше моменти, в които аз се чувствам неудобно да стоя дома сама. Неудобно? Да. Или те беше страх? Сякаш не ми беше там място. Трябваше да стана и да се махна. Много пъти. Различни Защо шумове. Е това според тебе? Що си имала такова усещане, че трябва да... Може би, защото не съм кръв от кръвта. Не знам. Имало моменти, в които чувам гласове. И знам, че няма никой дома. Какво сте казвали? Какво? Например, ясни думи. Как? Иве, ела. Иве, ела. Момичешки, мъжки или сякаш на определен? Сякаш гласа на мама. На истински, на биологичната ти майка? Не, моята в момента. Да. Сякаш тя ме вика, но същото време, примерно, мама е на работа. Тати също. Няма кой да ме викне. Обаждала ли си се след това на нея да... Да. Или съм ставала и съм излезала от къщи. Имаше един момент, който е много странен. Ние живеем в къща. Отстрани на къщата имаме простир. Да. И мама беше простряла едни отдела. И ме викаше, ще ги пребележа. Да, разбира се. Отивам, вземам ги. Няма нищо на тях. Нищо, абсолютно нищо. Прибирам се, отварям се стаята, слагам ги на масата и оттам излязоха 3 боболечки. А преди това, примерно, аз съм огледала, защото по принцип не обичам, нето да ме лазят, нето да ги виждам. Не съм любител на насекомите. Нямаше нищо, аз го огледах отдо, само и само да не ме полази нищо. Какви бяха боболечките, помниш? Имаше един огромен паяк, така, черен. Така. Една миризливка и нещо, може би пак подобно на паяк, но не съм сигурна какво беше. Обясняваш ли си какво значи това? Не, сякаш, може би по-скоро като омраза. След това мама влезе да погледне, нямаше нищо. По цялата стая. Ще вметна какво всъщност означава това. Когато човек като тебе, който е роден с дарба, да вижда, и то чист човек, стара душа, защото ти си стара душа, предполагам го знаеш вече, да. Ти си с индигова аура. Тази индигова аура обаче е малко потъмнена в момента, защото изпитва страх. Страха означава мрак. И точно тези тъмни същности, които са от низшия астрал, т.е. нека да го кажем така, защото попита малко, преди малко Любо, защо през нощта се случва това. Това, което те плаши, се случва през нощта, защото тъмния астрал, низшия астрал е тъмен, искам да кажа. Значи астрала се дели на низш, среден, този, който отговаря на нашия живот. Тоест, тук всеки един предмет, който виждаш, има реплика. Само, че на астрално ниво. Тази реплика, която всъщност, то по-скоро това е репликата. Онова там, ти можеш да го видиш в 3D измерна форма до такава степен, в такива брутални размери, микроскопични, че да видиш всяка частица и молекула на това, от което е направено. Тоест, на времето преподобна Стойна и тези, които наистина са имали тия знания, са можели да виждат тия неща. До такава степен са имали виждане, астрално виждане се казва това. И всъщност, от низшия астрал произхождат престъпниците, тоест, тук където има престъпници, изнасилвачи и всякакви такива, те не могат, когато умрат, тези хора, те не могат да минат нагоре в светлите нива, в високите, висшите нива. Те остават долу, защото търсят същите преживявания, които са имали през целия си живот. Тоест, те затова казват, отиват в ада, защото те не че отиват в ада, защото представата им за живота е била ад. И това, което срещат отвъд, не е по-различно.
тяхната представа се пренася отвъд. И всъщност тези астрални същности могат да се трансформират във всякакви форми, само и само нея да я оплашат, за да може тя спре да вярва. Защото на тези астрални същности не им трябват хора, които вярват, защото няма как да бъдат манипулирани. Тоест, колкото по-низ и оплашен е човек с ниска вибрация, толкова по-лесно манипулируеме, толкова повече би бил удобен за изкушения, хазарт, манипулация. Тоест, ние в момента се намираме в един изключително кофти свят, който се ръководи от джендъри. Това нещо не е нормално, кой каквото и да ми говори. Ние сме с женски полови органи, с мъжки полови органи, понякога нещата, нали, са смесени. Има и такива. Но това прекалено много се издига в култ. Аз нямам нищо против хомосексуалността, но не и да се издига в култ. Ние не издигаме нашата нормална... Да. То не е нормално. Да, е смисъл, да, сексуалната ни ориентация ние поставяме. Да, т.е. нашата хетеросексуалност ние издигаме в култ, нали така? Защо трябва другото да се издига в култ? Ето това мен ме дразни, примерно, и не съм окей с него. Та мисълта ми е, ето това се случва с тебе. Ти имаш нападение, буквално, от низшия астрал, за да може да те оплашат. Но когато ти разбереш стойността си, няма да има такова нещо. Продължи си историите, защото ми стана много интересно. Просто исках да вметна, за да разясним какво значи това, което се случва. Много време имаше такава сянка. Примерно виждала съм черна птица, малка. Да. Малка черна птица. Заек, котка. Просто минават за секунди, обръщаш се и няма нищо. Да. Имаше също от астрала. Абсолютно, да. Боболечките също. Те се свързват с твоите страхове. А боболечките бяха физически, в смисъл и майките може да ги види? Или само да, ти за мен беше истинско. В смисъл, аз исках да убия паяка и той влезе под одеялото, вдигнах одеялото и нямаше паяка. А, в смисъл, не е нещо, което и майка ти може да види. Ами не знам, за мен беше адски материално. Не ми се е случило с хлебарка това. Може ли още един въпрос, само да задам преди да се довърши историята? Давай. Няма проблем. Не, аз ще го взема. Значи, казваш, че майка ти е казала да си представиш кълбо огнено. Да. Сега, ако караме пътя на логиката, майка ти, за да знае как да ти мине това, трябва да и се случило. Не може да импровизираш в така детайлност. Мисля, не може да си измислиш нещо толкова детайлно, огнена топка. Защото докато ние учихме актьорско майсторство, имахме такъв предмет за концентрация и нас точно това ни караха да правим. Да си представяш една топка от енергия, която минава през тялото ти и минава през всичко. Да. И затова ми стана интересно, като каза огнена топка. Значи, за да ти го каже майка ти това, значи то трябва да и се случва на нея, за да ти каже така детайлност, как да ти мине точно. Да. Случило ли се? Да. Абсолютно да. Правилна логика. Затова би ли разказала или по-скоро не? По-скоро не. Добре. Нейните неща са си нейни. Не, абсолютно си права. Да. Напълно си права. Ами... Добре, аз ако те бях питала дали тя е съгласна да дойде, дали ще се съгласи да разказва и тя или не? Не. Тя не иска на мен да ми разкаже. Да. И какво стана после? След като си виждала котката... Ами нищо, почнах да свиквам. Сякаш не ми правеше впечатление. Не исках да обръщам внимание. Живота ми твърде надолу вървеше, за да се базирам точно на това. Някой ме преследва, може би. След това... Може би преди една година, две, се видях с една приятелка. Тя замина да живее в София. Да. И се връща, тя е в близко село до нашето. И се заме и спираме колата на едно място, където просто един път. Да. И ако видиш кола, тя идва от отгоре. Тя трябва да мине покрай нас, за да свие. Да. Фаровете бяха в нас. Няма къде да свие колата. Фаровете изчезнаха и колата изчезна. А това и двете ли го видяхте? Да. Не само ти. Да. И тя видя фаровете и се обърна, вика, какво става? Викам, не знам. Колата е изчезна, тя вика, аз не знам. Тя също вярва. Не съм сигурна, че има този експеримент. Но в този случай го видяхме двете. И нещо, пребрах се, не му обърнах внимание отново. Много пъти съм виждала Войчо. Той почина 2017 година.
вечерта, след като мина погребението, видях главата в стаята му. В стаята ми. Как така главата? Главата му. Беше на стола. В последния стадий. Любо, извинявай. Просто не може. Смисъл като... Смисъл като само глава на масата, примерно. Смисъл без тяло, без... само глава. Само главата беше. Може би беше като парализа. Не можех да мръдна, просто тях и гледах. Вуйчо ти е тука. Само искам да видиш. Страхотно. Е, ето, почнах. Вуйчо ти е тука и слуша. Нали? Ма ти предполагам, да. Го усещаш, нали? Ти гледай как се раз... И какво правеше тази глава? В смисъл, гледаше те? Нищо. Или? Просто да, стоя и ме гледа. Липсва ли ти? Или ти изпитваш ли мъка по това нещо? В смисъл, ти знаеш, че те са с нас. Те са даже много по-истински от нас в момента. Не се притеснявай, това са, нали знаеш, че сълзите са израза на душата. Това е съвсем нормално. Аз рева постоянно насякъде, където ми дойде, се разревавам и ми минава, и ми олеква, и се изразявам по този начин емоциите. Въобще не се притеснявай, това е съвсем нормално. Ох, много съжалявам. А защо? Боже, не се притеснявай, пини си вода. Знаеш, кое е най-интересното? Че твоя плач изглежда като усмивка. Защото не си позволявам да плача по принцип. Откакто вече почина, гледам да съм нормална плътно. Не дей, не дей така. Плачи си. Смятам, че това е много голям признак на слабост, че хората само това очакват, защото много години са ме тормозили заради слабостта ми. Заради това, кое е слабост? Това, че можеш да се разчувстваш и да се разплачеш ли? Абсолютно. Ходя и ревя на най-неподходящите места, за да се упражнявам и да не ми пука от реването. Аз също се разплаках на рожден ден. Това е не е слабост. Това е сила. Ти да изразиш емоцията си е сила, да знаеш. Защото всички днес се опитват да са силни и накрая страдат. Абсолютно. И го потискаш и просто... Не ти. Въобще да не ти пука. Боже, това е най-хубавото нещо. Затова можеш да си изразиш емоцията. Най-хубавото. Плача. Дори понякога изкарания гняв е нещо, което махаш от себе си. Махаш. Те за какво в Гърция чупят чини? Нали? Гърция ли беше? Да. А, така, да не объркам пак някоя държава. Така да, той стоя и просто ме гледа и по едно време всичко изчезна. Не ти каза нещо, така не, ли? Не, просто видях го точно в последния му стадий, когато той не искаше да го виждам. Това от рак ли говориш? Да. Стадии? Да. След това започнах, бяхме в градината с мама и тръгваме се певрем и виждам една бяла не сянка, енергия, не знам, просто мина. Да. Викам, стави вратата отворена. Седна на стола, викам, сега ще се разлей чашата. И наистина чашата се разля. Той обичаше да си пива, нали? Не е бил пиян дурник, просто обичаше. И да. Ракица, и той. И викам, той тук. И се сложих моя стол до него. Вие просто седях и знаех, че е тук. След това обаче имах много странен сън. С него? Да. Сънувах. Как излизам в коридора. Да. Мама се къпи, чувам само просто водата. Знам, че е тя. И имаме антре. Преди антрето имаме врата. Mm-hmm. На вратата той застанал и ми вика, ще ме отвориш ли? И тръгнах да му отварям и не исках. Сякаш просто духом се местих, но тялом стоях на едно място. И той почна да се досва, почна да блъска по вратата, почна да вика, почна да си обръща лицето. Беше много различно. И не му отворих. Сякаш... Това е сън. Някой ми беше разказал... Не се сещам кой наистина. Подобен сън. Някой умира, след това друг човек го сънува, този починалия човек и му казва, ела седни тук до мене. Ела при мен, седни такова. Отива, сяда, разказва си не и наследен умира. Та си мисля, че това, което сънуваме, нали, тия хора, мъртвите, които сънуваме и казват, ела при мен, отвори ми вратата или направи нещо подобно, това не са те. Това са други форми. Сили, енергии или както искат там да го наречем, които по някакъв начин искат да те примамят към... Смъртта. Към смъртта, според мене. Някакви такива сили, които искат да
да ти стане гадно? Абсолютно възможно. Е възможно, по принцип. Астрална същност, в името на това да те оплаши и да те обезвери, т.е. ти да спреш да искаш да виждаш тия неща от страх, да поеме формата на твой близък на твой човек. Близък, да. Напълно и много често срещано е това. Но обикновено, когато те се явяват, са безизразни. Нашите близки. Те не говорят, само гледат. Те са като... Да. Са покер... Покер фейс. Абсолютно, да. Те не помръдат. Не показват нищо. Никаква емоция. Това е висшия аз. Това вече не е егото. Тук идва висшия аз. Той само наблюдава. Всеки един от нас има висш аз. И аз заради това много пъти съм се опитвала да покажа... Да кажа на хора, които имат наистина големи проблеми, че проблемите им се дължат на егото им, а не на висшия аз. Висшия аз е наблюдател. Той е само човек, който черпи опит, същност, която черпи опит. Егото е това, което се фрустрира, което се ядосва, което се сърди, което дори се ласкае. Това не е висшия аз. Нали? В случая висшия аз е бил образа на Вуйчо ти, който примерно е такъв, стои и не говори. Като камък. И ние тогава си мислим, че те са студени. Напротив, те не са студени. Просто не ни галят егото. Ето това се случва. И за Вуйчо ти? След това обаче пак го занувах. Може би 2-3 вечери по-късно. И той стоеше малко по... Както е къщата, оградата, вратата, малко по-надолу. Да. И ми виждах го от кръста нагоре. Мяташе ми с една огромна усмивка и ми викаше: няма Вуйчо, ще видим друг път. Не дей идва. Чао, добре съм, тръгвам. Да. След това спрях да това го виждам. Това вече си е бил той, със сигурност. Спрях да го виждам, спрях да го усещам, спрях да го сънувам. И приех нещата. И спрях да говоря за него. Сякаш... А защо спря да говориш за него? Защото ти причинява болка ли това? Не. Просто няма смятах, нужда, нали? Не трябваше. Няма нужда. Да. Ти си го усещала, че той знае, че е добре. 22-а края, може би, към края на годината, започнах да говоря по-често. И до ден днешен е така. За него? Да. Не знам защо. Защото той те пази. И защото той е с тебе под някаква форма и ти помага. Той ще насочва. А пък ти и майка ти сте сродни души. Няма значение, че не сте биологични. Тето каза в началото, ти си избрала две майки, преди да слезеш. Това е истината. И? Ами, това са двете майки. Сънувала съм винаги в гръб. Биологичната да, майка. Да, биологичната жена, която ме е родила, винаги е била в гръб. А къде сигурно, че е тя? Някак го усещам, сърцето ми го усеща, усещам как се чупи на милиони парчета, просто защото знаеш, че не си искан. Сякаш не можеш да стигнеш тази... Искаш да постигнеш нещо, можеш да получаваш всичко, обаче това нещо, ето го нямаш, не го искаш. И от малка съм я виждала, имаме една улица в Гаврово. Аз много не ги познавам, малко се едно не съм от града, но... Същата работа. Самата улица тя вървеше и косата няма да забравя, една мъничка жена, прибрана, слабичка. И викам, моля да за 5 минути само се обърни. Не. Последно я сънувах, беше с лице към мен, само че не го виждах. Сякаш ми беше затъмнен погледа. Само ми каза, аз не те искам. Не искам да се занимаваш с мен, не искам да му оставиш. И си казаха ми, може би наистина е така. Може би не всеки има нужда да бъде намерен или... да получи отговор на въпросите си. Не всеки въпрос има нужда от отговор. Ми, не знам. Аз тук по-скоро мисля, че всичко трябва да се изчисти, за да може човек да продължи напред. И изчистването не е свързано с това да отидеш да покажеш на някой или да докажеш на някой, че ти си разбрал, а по-скоро с прошката. Аз не мога да простя. Виждам. Обаче да знаеш, че ако ти не простиш, тези тъмни неща, които виждаш, те преследват. Настройката ти е на ниско, долу на ниско. Ако ти простиш, продължиш напред, защото в крайна сметка ние нямаме нужда нито от майките си, нито от братята си, нито от сестрите, нито от бащите, нито от никой, за да бъдем щастливи. Това зависи изцяло и само и единствено от нас и от нашето решение.
Но тъй като ти си афектирана все още и имаш още много неща, които трябва да ти се случат и да се сблъскаш с тях, и само тогава и под някаква форма тогава ще си го усетиш. Защото това, дори да ти го говори, който и да ти говори, ти, ако не го усетиш, че е дошъл момента, да. Няма да стане. Ти ще решиш това нещо. Ти трябва. И всичко това да ми се случва, защото не съм простила. Да. Наистина. Абсолютно. Не мога да повярвам. Обещавам ти. Гаранция. Боже. Разкажи сега какво друго ти се случва, защото те хората половината не знаят на това, което... Любо, не ме гледай така. ами... 2022, 19 септември започнах университет тук в Габрово. На 21 септември се запознах с една моя колежка. Да. И моя добра приятелка. И тя ме помоли да отидем да пушим по цигара пред общежитието. Да. И започнахме лека по лека да излизаме, да се заформим приятелството. Един ден тръгвам от университета. Може би да е било началото на октомври месец. Спирам колата и от стената излезе сянка. Но точно тази страна е стаята на моята колежка и приятелка. Влязох в стаята и ги попитах, те бяха тогава две. Дали ние ще се усетили, видяли, чули? Не. Едната отиде да пуши цигара, другата отиде за туалетна. Прозореца беше затворен. Mm-hmm. И в този момент целоп на сено беше отворен. С такава сила, с такъв шум. Как така са лопна бе? В смисъл, че звука, да се затвори прозореца? Да, прозореца беше затворен както този, но звука беше сено отворен, си го лопнал. Това, само да вметна, е астралното хлопване на същия въпросния прозорец и понеже ти имаш астрално виждане и чуване, това си го чула. Ако и другите имаха, също щяха да го чуят. Но другите го нямат, както ти, защото твоето трето око е напълно отворено. Изцяло. До без да правиш упражнения. Затова ги виждаш. И? И октомври месец вече излезах от една връзка. Много токсична и... Да. Кармична работа. Абсолютно. Да. Може би това също ми беше много повлияло. Гледах малко по-различно на нещата. Ама пък същото време ще викам, бе, всяко зло за добро. Така е. Започнаха много странни неща да се случват. Къде? Навсякъде около мен. Абсолютно навсякъде. Странни взаимоотношения имах с хората. В смисъл? Сякаш както се говорим нормално и изведнъж човека се променя. Сменят се физиономиите. Сменят всичко. Но реално той стои усмихнат, но аз не го виждам усмихнат. Да, да, да. Имам чувство, че не сме се скарали. После започнаха... Започнах да гледам по-положително нещата. Запознах се с двама души. Двама човека или две души? Двама човека, да. Двама човека. И единия беше просто все едно съм... Не знам, отношението му спрямо мен беше нещо невероятно. Мъж, момче? Мъж, да. Да, малко по-голям, 4 години мисля. Запознах ги с най-добрата ми приятелка. В този момент пък също време аз се запознавам с втори човек. Първия, който се държи с мен все едно, никой до сега не се е държал с мен, ми причини огромна болка. Заедно с най-добрата ми приятелка. Те просто... Тоест ти си имала чувства към този човек под някаква форма? Си да, и той също ние въобще не ни... Имали сте някакви? Имали сте? Едно заедно, да. Да, връзка. Но не исках същото време да го лъжа, да му казвам чакай, дай да сме заедно, защото аз имах и намерения към втория човек. Дори той ми беше малко повече на сърце. Но и в двете, и двата случая нещата се разбиха. Тоест кръстосано е станало. Да. В смисъл ти с... Първия, че с втория, обаче пък първия взе, че тръгна с най-добрата ми приятелка. И това всичко се е случвало задкулисно. Вие сте си въртяли нещата без да не, си ги споделяте. Пред мен, пред мен се случи. А пред тебе се случи? Да, на 8 декември празника. Как така пред тебе? Смисъл от кого? Смисъл те просто се напиха и... И стана работата. Да. И няма... Аз в
Казвам, нали, всяко зло за добро, по-добре, защото тия хора не ми трябва в живота, аз съм сигурна, не ми допринасяха с нищо. Напротив, допринесли са ти да съзнаеш нещо след това. Може би. Няма случайни срещи, няма случайни хора. Разбира се. Абсолютно, аз мислех, че не го взимам на сериозно, докато вчера се заговорихме с една приятелка навън, ние също бяхме на събиране. Да. Аз се разплаках, сякаш съм на 5 години. Толкова бях. Толкова усещам, че имам насъбрано в себе си и не искам да го показвам. Искам да бъда вечно усмихнатата, за да мога да виждат хората, че могат да ми се доверят, те да са разстроени, за да знаят, че аз съм до тях. Че аз съм тяхната стена. Защото знам какво е да нямаш. И така да е в общи линии с този първият човек. Започнахме почти всеки ден да сме заедно. Аз ходих при него в Пловдив. И една... Малко преди да заминем за Пловдив, отивам на университет. Имах английски на третия етаж. Излизаме почивка и телефона ми спря да работи. Изведнъж няма сигнал, няма... Ама имаше ли хора в университета? Имаше навсякъде, но да. На самия етаж отстая от нищо. Въпреки, че всички имахме... Ние сме били примерно в английския 4 човека. Да. Другата стая имало 4. Нямаше, само аз бях в коридора. Да. Коридора беше празен и беше, може би, толкова светъл, колкото в момента. Да. Но на едно място лампата светеше така. Мигаше. И както нямаше никой, се появи ниска, дребна фигура. Без да се вижда лицето. Тъмна. Много тъмна. Просто се завъртя главата настрани. И я покажи на Любо как се е завъртяла. Не покажеш, моля, аз... Защо? Защото аз четох историята, която си пратила, нали, Невена ми показа, аз просто изтръпнах момента. Настрани към тебе. Не, просто... Си завъртя... Тя беше фигурата срещу мен. Мисля, че беше жена, не съм сигурна. Беше много жена е била, да. Щом така си го усетила, така е била. Тя се завъртя главата по този начин. А, така си е завъртяла главата. И започна си търка краката. На едно място. Да. И тръгна към мен. И аз вече не знам какво правя, телефона ми не работи. Аз бях малко преди операция. Да. И не мога да си позволя да тичам по стълбите им подобни. Много трудно ми беше. И викам, добре, ще извикам асансьора. Няма асансьора, не идва. Нито единия, нито другия. И ти ги натискаш. Стълбите? Стълбите, мен ми е трудно да слезам. А ти си в... Малко преди да ми оперират кръка, пък не може да слезам стълби да ги качвам. Обаче викам, няма. Вече усещам как той се чува все по-често и по-наблизо. Да. И тръгвам по стълбите, падам, въобще не ме интересува, продължавам. На втория етаж пак няма никой. И на първия етаж виждам някой и телефона ми се включва. Звъня на колежката, на която ми е приятелка и сме от общитета, тя се казва Мария. И викам, ало, миме, къде си? Пушат сега, да моля ти се, ела, ма посрещни човек. Що? Викам, ти ела. Пък аз ще обясня в последствие. Същото време се чува вече бягането по стълбите и така. За тебе? Да. И се обръщам нагоре и виждам само това. Направо да стръкнах. Любо! Аз почвам да се мислям за съществуването ми в този подкаст. Вече наистина. Аз вечер съм на кошмари. Няма, не бой, също спиш при нас. Сега ще спя на легото на Сашко. Спокойно, аз ще пречистя къщата, няма страшно. А добре... А някой ми не може ли? Аз имам логично обяснение на нещата. Айде. Защото аз логично нямам, имам друго, което не е логично. Да, смисъл логично на друго ниво, явно логично. Я? Според мен, тя все още... Тя си отворила, нали, ти кажеш, че се отворила окото, но все още е объркана и не може да направи разлика между едното и другото. Между кое? Между астралното и реалността. Напротив, тя прекрасно прави разлика. Тя осъзнава... Ама нещо, бяга от нещо, което не може да я настигне. Реално, то може да те настигне. И ако решиш да го направи на секундата, но за да е по-голям страха, тя го унази жена го прави по този онова създание. Добре, ако застанеш пред него и го изчакаш да дойде. А ще съм така от страх. Не, аз го казвам много смело, защото аз най-вероятно също ще съм така от страх. Не знам да мога да се изразя така. Не. Ама много ясно, че ще се яща ли си да се род страх. Ама, тук въпросът е друг. Нали, ако махнем тоя страх, който то... Да, те отслабват. Но ти ако гледаш като куче, което бяга срещу тебе лошо.
Заставаш и го гледаш лошо и да им какво ще направи. Смисъл... Лошо, ако го гледаш, няма да успееш. Да, смисъл, какво мога да направи? Но дай много да те блъсне и да паднеш. Или да... Да то хапи. Понякога, ако страхът ти е твърде голям, те го усещат и можеш понякога път да влезе в тебе. Между другото, аз имам такава история. Сега ще я разкажеш на Любо. Възможно е. Не, майтапа на страна, това е напълно възможно. Така че варианта не е да го гледаш лошо, Любо. Защото лошо отвътре, отдолу можеш да пуснеш мокро. По-скоро това ще стане. Нали? Защото лошото... Не, просто по-скоро трябва да си уверен. Добре, в себе си. Добре, то ако е решил да влезе в тебе, мога да влезе в тебе и ти не може пуснеш. Да влезе в тебе, ако ти не го пуснеш. Аха. Но страха е пропуск. Ясно. Ако ме разбираш. И какво? На практика си сама, аз съм створен вече. И в този момент тази Мария ме посреща. Приятелката ти. Да, и аз си обяснявам всичко и тя вижда колко аз съм оплашена. Да. И ви кажа, се кача с теб. Коридора светеше. Да, естествено. Нямаше нищо. Ти всъщност, да, ти си попаднала в другото измерение. Всъщност. Няма да си напредставам. Просто можеш да се пренасяш лесно в измеренията. Това, ако се научиш да го владееш, ще можеш да правиш много интересни неща. Ако тя се пренесе в другото измерение, хората в сегашното на... Население, може. Да. В физическия измерение. Да, в физическия свят. Могат ли да я видят? Ако тя е в другия... Да, нейното тяло ще се стои там, където е. Тя ще прави това, което е. Но това, което се е случило, е станало... А, нали ти казах, че в астралния свят на... Значи един ден тука е равен на 20 години там. Значи това цялата история, нената се е случило за... Те се е случило за... Секунди. За части от секундата. Да. Тя не го е разбрала това нещо. Да. Много е особено. Представи си отстрани как е гледала. Много е особено. Не, изобщо. Изобщо не изглеждала по този начин. Не. Як като Соник. Не, време пространството да, да. Се изкривяват. Не. Както и да е. И... Тамагочи. Прибирам се вечерта. Опитвам се да заспя, не мога. Нещо сякаш. Как да заспиш ли такова нещо? И започвам да чувам нещо. Какво? Нали не шумове. Пак тия крака или? Не, шумове, просто шумове. Не мога да... В твоята стая или? Да. Но не в самата стая, не в самата да. Къща. Просто чувам наоколо. Шум. Да. И по едно време започвам да виждам. Излизам от Търново, от една сграда Оренч. И съм с едно момиче. И както е светло, приятно времето, стана тъмно, сиво, гадно. Mm-hmm. Тя изчезна. Кой? Момичето. Започнах да виждам мъртъвци. Очите им светеха както вечерно време, като светиш животно. Да. Не изпитвах страх. Но минаваха покрай мен, а аз виждах всичко останало. След това мина една жена. Остата й беше много надолу. Каква й беше? Надолу. Извинявай, че се я просто. Не мога на Любо да му издържам на реакцията просто. Много надолу. Смисъл, като ония челюсти, които... Сега, беше е така. Аз не съм за тук. Да, има гледаш и по този начин. Виж, Любо, е тук е била долу. И... Тоест, ти си била в Търново. Дай да обобщим. Точно да. В Търново. Що от Търново? На главната улица ли е това? Да. До Любово. До Любово. Да. До Любчове. И в един момент всичко физическо изчезва такова, каквото да. Го виждаш. Влизам за това на мъртвите. И почваш да виждаш тъмното и си влязла в тъмния астрал. Да го обясним фактологически смисъл така. И виждаш хора, които се разминават напред-назад или идват само срещу тебе. Само срещу мен. Само и те подминават. Да. Не те гледат. Гледат ме. Но... И ти не изпитваш никакъв страх. Светят очите, като при животните, да. Които отразяват нощем светлините. И тогава си видяла една жена, която е била с... Да, тази осна. Беше и с черна рокля. Да. Булчинска се едно. Да. Имаше и тук, разбрах как сказа... Було? Було. Вуал. Вуал. Да. Бял. Да. И от нея не изпитах страх. Просто казах, не му е страх. И същото време хората, явно за да провокират, не знам, те бяха едни изпити, едни почти без коси, просто вървяха без смисъл, нямаха да. Нищо. Да, това е... Почнаха да викат Мария. Коя е Мария? Моята приятелка, колежка. Поне за нея се сетих. Да.
И звъня, така, аз се плаших, аз станах, викам, ми може ходите ли в търна. Ами мислихме си, ама. И аз викам, не. Няма. А на тебе това, докато се случват, имаш ли хора в физическия свят до тебе? Не, аз съм в стаята си. Аз съм? Вечерно време. Опитвам се да спя. След това пак заспах и няма да забравя, просто да искаш да го забравяш, не можеш. Първоначално беше на... Сякаш съм в един център на много голям град. Хората минава, децата се смеят. Имаше едно огромно виенско колело. Mm-hmm. Виенско колело, мисля, че се казваш. И до него имаше една сграда с стълби, увити около нея. Тази същата жена беше с булченска рокля и почна да бяга около нея. Само, че всичко се смени. Фона беше като, както по старите филми с каубоите, едно такова кафяло, наситено. Да. Тя бягаше по тези стълби. Нагоре. И, да, и сякаш ми викаше, ела. След това вече заминахме за Пловдив с този моя приятел тогава. И му разказваме, той се смее такъв и вика, Боже, колко е странно, аз като не усещам, като не виждам, като не ми се случва. И викаме, ще погледаме профила на едно момиче. Да. Тя си работи и живее в Германия. Какво значи да погледнете профила? В смисъл? Нещо си говорихме за нея и искахме да й влезем в Инстаграма. Ага. Влязохме в акцентите. Да. И на точно последния акцент беше същата сграда с стълбите около нея. Аз никога не съм ходила в Германия. Единствените ми слизания са в Турция, Румъния и Македония. Да. Никога. Турция, Румъния, топ. Това е политическа шега. Защото Македония, шега. Да. Реших да разнообразя малко, че не ставам. Пресъхте местата, сериозно. Ми се изпотиха ръцете. Не, по принцип не ми се изпотиват ръцете. Виж, гледай какво става. След което той се работеше в home office от 9 вечерта до 1 сутринта. Седнах, гледах един филм и малко преди да свърша работа се загледах направо. Той има тераса. Терасата, вратата е тези старите, където има прозорец. Да. Прозорец. Отдолу имаше сянка, но тя беше на пердето. И викам, няма да обръщам внимание. Да, да, но ти вече усещаш, че не е. Усещам нещо. Студени тръпки, гаден поглед. И викам, бе, сигурно ми се струва. Просто си вдигнах погледа малко по-нагоре и жената беше там. Тази с вуала. Беше вдигнат. Лицето ѝ беше обгорено, а очите гледаха браво в мен. С злоба. Ужасно много. Злоба. Да, ли, но тя не е насочена към тебе. По принципа към някой друг. Не знам. Та тази жена на практика, вижда ли я нея? Да. Естествено, тя всъщност иска да... Тя иска да я забележа. Аз съм убедена, че искам да я че искат да я забележа. Но въпросът е, че тя гледаше... Не гледаше към него, той беше по-близо до терасата. Разбира се, че гледа към тебе. Да. Защо ти я виждаш? Но... А тя не го вижда ли го? Не знам. Със сигурност. Погледът беше ужасен. Сякаш искам да те хвана да те убия. След което влезе в стаята и аз се оплаших много. Той дойде до мен, прегърна, аз разплаках се, но сякаш не бях аз. Не плачех аз. И през цялото време помня, като виках, моля те, помогни ми. Помогни ми. Да. Имаш ли обяснение на това? Аз изпитвах страх от жената и може би исках помощ от него да ми помогне спрямо нея. Почнаха да падат неща от масата, шишетата. Той видя ли го това? Той видя само как се влачат нещата по... Да, де, по... той видя всъщност как предметите се да, падали. Да, и от масата паднаха някакви работи в кухнята. Всъщност той тогава на практика ти повярва действително, че да, ти наистина... Да, той отпреди това ми вярваше, но тогава вече... Вече се убеди напълно. Той просто седна до мен да плаче, защото не знаеш какво да прави, ме прегърна такъв. А тя после просто изчезна. Обиколи стаята бясно и излезе. Тоест ти я виждаше в детайли, изцяло да, с... Да, и цялата я виждах от до. От до. А как виждаш? С тези очи ли виждаш според мен или не? Сякаш с тях виждам, но... Не знам. Не знаеш точно. Просто както виждам вас, да. Така да видя и в момента е тук, да. Ако има нещо. Няма, нали? Не. След това се прибрах. Това ще да го оставя за накрая. Исках да поговорим малко, да видим дали се появят. Стига сега. Прибирам се на Габрово, вече са станали тези неща. Аз съм
много ми е неприятно, защото съм се почувствала предадена, нагорчена и прочее. И бяхме събрали в един приятел, тръгвам си към 1:30-2 вечерта. И тръгвам в сока си влево. Не знам защо, просто карам. Карам. Свивам за Горна Русица и минавам по стария път за Гъдене. Там по принцип карам само денем. Пътя е лош, за да караш вечер. На пътя видях сова, малка. Но тя светеше все едно лъч светлина. Все едно с малкото слънце беше на земята. Толкова много светеше. Първоначално го писах за малка котенца, после това си просто се обърна цялата глава към мен. И не можах да спра. Чух, че го ударих. Излязох от колата, нямаше нищо. И на колата нямаше нищо. Влязох в колата, продължих и направих грешката да погледна в задното. Не! Огледало и да. Какво имаше? Да. Жената беше отзад. Тази с вуала, нали? Да. Тя беше там. Толкова много се оплаших. Че просто викам, ако позволя на емоцията да нарасне, да. Аз няма да мога да шофирам правилно. А не искам да спра на средата на нищото. Няма сигнал, няма хора, няма коли, няма нищо. Само аз и тя. И през цялото време карам и гледам очите как светят към мен. Гледа, право в мен. А що не опиташ да й помогнеш на тази жена? Не знам как. Питай я как се казва, да разбереш какво е станало. Тя спря да се свърза с мен малко след като се случиха две неща. Добре, ще стигнем и до там. Мисля, че си говорих с това. Говорих си с мама за това и тя ми каза, бе, че ти имат литва, нали? Кажи това, кажи това. Че тъй нещо отвътре ме боли. Сякаш не правя нещо добро за себе си, а напротив, навреждам се с тази молитва. И си викам, няма, спирам го. Ако е писано да стане, ще стане. Прибрах се, легнах, заспах, нищо нямаше, събудих се и може би седмица по-късно. Заспивам и чувам как стаята, вратата се отвори, викам, Боже, някой от нашите ще влязал. Не, вратата се затвори, гардероба се отвори, шторите се дръпнаха, прозорецът се отвори, бюрото се разместиха, нещата, стола се дръпна, седна някой на стола и стоя. Аз не исках да се обърна, защото знаех, че не трябва. Знаех, че просто трябва да се... Да кажа, да, добре, стой, колкото искаш. Знаеш ли кой? Не. Беше човек, който... Тоест, душа, която не е познавам. И се обясних на следващия ден, че аз трябва да провокирам тия неща, за да разбера какво се случва. И си викам, вечерта имам свободно време, нямам какво да уча, сядам, ще си пусна нещо да гледам. И отварям вивокса и си пускам звездни истории с духове. Но не страшни истории, а просто с добрите духове, защото нали, там разграничават добри да. И зли. Гледах, беше ми много интересно, не съм се плашила, не съм. Само запомних, че ако има енергия, на теб ти става студено. Да, така усещаш го. Така. Спирам на пауза, натискам, нали, те са хикс, квадратче и минус. Минус е да минимализираш. Да. Прибира се в менюто, затварям лаптопа, оставям го на бюрото и към 10 примерно съм спряла, до към 2-3 си говоря с тази моя колежка. Затваряме си телефона и в 5 часа и 25 минути цялата стая почва да бучи и се чува. Събудих се в 3 през нощта, разтресена, разтревожена и викам, Боже, каква тон колона съм пуснала, аз мисля, че сънувам. И в този момент съм чака и нашия бляза, че ми се скара, че не спя. Бутам колоната, тон колоната е изключена. Обръщам се към другата, изключена е. Поглеждам се телефона, изключена е. Поглеждам лаптопа, отварям го и само виждам как е влязал в вибокса на голям екран дадено клипче. От тогава нищо друго не се е случвало. Колко време мина? 2 седмици. Не е много. Абсолютно. Сега не е правилен момент да се случва. В смисъл искаш да ми кажеш, че при тебе тия неща са се случвали доста по-начесто, отколкото сега този период е дълъг, 2 седмици. Така да.
За мен е дълго. Аз имах момент, в който мислех, че никога няма да върна себе си. Бяхме на по 15-16 години. Хайде, аз да съм била на 17. И тъй като аз съм от Враниловци, аз тренирах футбол. И имаше много момичета от различни градове. Нашите треньори се бяха погрижили за това да ни намерят квартира. Да. И имаше моменти, в които аз оставам. Да, обаче от първия път, в който влязох, аз не се усещах спокойно. Намериха след това картина. Мисля, че на млада двойка. Но не бяха усмихнати. Сериозно гледаха. Колкото пъти я оставяхме в не мазата, ами на буковете, как се водеше, бухат всичко вътре. Мазета са си, не знам. Говори за отдолу, приземните етажи. Не, на самата... самия коридор има стаечка, в която се бута всичко. Килер? Килер. Колкото пъти сложим картината в килера, толкова пъти се случва нещо да падне в килера. Картината да е, да се озове отново в стаята. Да се чуват някакви драскания. Викам, бе, остави, нали? Викам, има ли някой умрял в този апартамент? Не. Глупости говориш. Глупости говориш. Викам, сигурни ли сте на това ли го някой да е починал? Нещо да се е случило? Не, вика. И... Викам, добре, начина ми се е сторило. Аз съм грешка. Да. Събираме се с една приятелка, тя е от Габрово. Тя си, нали, има къде да се спи. Викам, аз към 3 часа ще се тръгвам. Да, не, ама... Тръгнахме да слизаме по стълбите, нещо усетихме гадно, връщаме се. Сядаме в кухнята, отвратително, аз чувам падане на ножови, някакви такива, имам чувство, че нещо лети към мен. В този момент поглеждам паднал нож в кухнята. Викам, давай, ще ходим в другата стая при нашата приятелка. Легнахме и всичко беше спокойно. На последващата вечер идва едно друго момиче, нашата вратарка. И ще ходим да хвърляме букука. И една баба наспира. Здравейте, момиченца, ви откъде сте, какво правите тук, нали? Вие да не сте тези, които сте наели апартамента, бля, дълга и широка. А, ви сте в апартамента, наели си кака баба. И аз викам, да, тя къде? А, ми тя почина отдавна. Викам, почина къде? В апартамента почина. Добре. И вече викам, супер. Просто перфектно. Поредния. Абсолютно. Ама викам, нищо, може би аз се въобразявам, не знам, може да не е лошо настроена. Ага. Няма да забравя. Качваме се, имаме мач в Пловдив и едните решават, че няма да спят, да могат по-рано да са в Пловдив, другите решаваме, че ще им правим компания. Телефона ми беше един страшно обикновен. Мъничък, пак тъча, ама не iPhone, не да има гласови настройки или нещо. И с друг телефон говорим с някой по видеочат. И в този момент едно от момичетата казва, цяла вечер, откакто съм тук по-скоро, виждам постоянно сенки да минават в коридора. Викам, бре, не съм единствената. Засмивам се. Защото за мен това е базик. Да. Нали, каквото и да усещам и да виждам, аз го преценям, че си е за мен, няма да го споделям. Да. Той е един огромен апартамент, те няколко стаи, те са де врати, са блъскат, в килерите падат някакви неща. Освикам, може би е нормално. Може би е нормално. И в този момент телефона ми се включва и казва, вашата локация е намерена. От път има до кухнята. Стига, бе. Честен кръст. И? Нищо, хвърлих си телефона. Отиде ли до кухнята? Не, аз не съм луда. Не, не, не. Да не съм луда. Телефона ми казва, отиде, но не, аз не отидох. Аз не съм луда. Той нека си говори. Аз не съм, като ти е по страшните филми нещо, да виждаш най-страшната част, дай, отиваш на там. Отиваш на там. Да, да, аз и това винаги съм се чудила ти. Просто стани и си тръгни, най-умния вариант. И някак такова, аз съм вече... Не. Хвърлям телефона, викам, а нещо се чувствам зле. Заболявам главата ужасно много. И съм заспала. Само че аз не разбирам. За мен е, аз съм отишла до другата стая, легнала съм на легото, но за тях е, аз съм легнала на дивана. Сериозно? Сериозно. След това съм станала... Я повтори за Любчо, ако обичаш. За тях? За тях аз съм легнала на дивана, който е къде сме се събрали. Да. За мен обаче аз съм станала и съм отишла в другата стая и съм се легнала. Тя това помни. Аз това помня. А какво се случва?
как съм заспала, почнала съм да се треса, изправила съм се, погледнала съм към прозореца, започнала съм да плача, обърнала съм се към тях, усмихнала съм се по супер нелеп начин, станала съм и съм отишла в другата стая да легна да спя. Това нали знаеш, че не си била ти? А кой е бил? И аз съм паших между другото. Нали ти казах, че могат да приемат формата на хората? Просто за момент е заела твоето тяло. Въпросът е обаче, че не беше за момент. Така ли? След това споделих на една моя приятелка и тя беше като... Много гадно. Нямаш твой човек. Няма нищо ненормално в тази работа. И решаваме да ходим на поморе. Викам, добре. Връщаме се вече от поморе, хващаме влака Бургас-Сливен, заспиваме. И аз сънувам една баба, ниска, с бяла коса и как ми дере гърба. Страшно ме боле. Ама изпам чувство, че в реалния живот ме боле. Да. Дигам си бузата, имам. Просто надрано. Надрано, ама не голямо. Но много ме боле. Ужасно много. И викам, сигурно ми с... Не знам, викам, може и аз да съм се надрала и с болката да сънувам. Прибирам се. Обаче този сън не спира да ме преследва и тая болка не спира много, много дълъг период, след което отидохме на едно село при една жена. И тя ви каже, ще ли, ако ще ми ще помогна? Викам, добре. Толкова боля. Кое? Като започна да лее куршума, нещо започна да излеза. Толкова болеше. Къде те болеше? В гърдите и тук. Хията сега. Ужасно много боля. Сякаш някой раздираш отвътре навън. Толкова сърдит беше от факта, че излиза. Точно така е. Нещо ужасно. И? Излезе? Излезе. А на... Появи ли се някаква фигура на уловото? Беше пръснато. Пръснато. И повече нищо? Не. Тя още не е отишла отгоре, в смисъл, бабата. Ти нали го усещаш? В смисъл, лута са из... Да, тази жена ми каза, че трябва да отида да запаля свеж за нея. Не го направи. Ето тук, според мен, ти е грешката на тебе и заради това грешка неосъзнатостта. Защото ти, като ти прочинят нещо такова, цялата тая... Всички тия неща, които ти се случват на тебе, е за да можеш да стигнеш най-накрая до извода, че трябва да почнеш да прощаваш. Защото ти не умееш да прощаваш все още. И това, че тя ти е причинила това, ти до дупка държиш в тебе, ще държиш и нея ще държиш в тебе. Тя усеща, че ти си костелив орех. И всъщност всички тия случаи, които на тебе ти се случват с цел да те накарат и под някаква форма да те провокират да започнеш да прощаваш. Това нещо почне да излиза под формата на всякакъв тип емоции от тебе. В един момент. Ще ревеш, може да се тръшкаш, може да не знам, всякакви емоции могат да са. Дори не мога да си представя какво би могло да стане. Но в един момент това, като простиш, ти се почувстваш като перце. И според мен тогава или ще спреш да ги виждаш, или ще започнеш да виждаш ангелски същности. Нещата ще се обърнат. Защото в момента си в ниското. И ти си го знаеш. Да. Ти виждаш в ниското. Всички тия души, които са в нисшия астрал, всъщност, както в началото споменах, те са престъпници или самоубийци, или хора, които са, или наркомани, или всякакви такива, които са свикнали, или крадци, изнасилвачи, всякакви такива, които вършат лоши неща. Когато се пренесли там, за тях ада е там. Те живеят наистина в тотален ад. Но това е... Те са решили да е така. Това е решение и нагласа на съзнанието. Тоест, ако тази същност реши, че ще си прости, тя ще излезе оттам и ще види другото. Но те не знаят, че това зависи от тях. Те си мислят, че това е така, защото това е ада. Защото те са били лоши тука и да. Те това го заслужават и това го пренасят там. Но ако човек си прости, във всеки един момент може да излезе оттам. Това важи същото и за земния ни живот. То е същото. Едно към едно.
Само, че там е още по-гадно, защото там буквално реализираш мислите си на момента. Докато тук е земно, материята е бавно. Бавно се случва. 3D-то е бавно. И като е бавно, просто нещата се случват малко по-бавно. Доста по-бавно, а там е на момента. Тоест, тебе като ти е гадно, веднага ще стане много гадно. Нали, ако си представиш, че някой, нали, да кажем, пак, че това пример за насилника, който насилва майката пред детето, детето израства в среда с насилие, това дете си мисли, че живота е такъв, то е само насилие. Нали, в един момент, като напусне физическото си тяло, отива там и си представя как насякъде има насилници и там наистина среща насилници. Това всъщност го създава съзнанието. То е проекция на съзнанието. Тоест, ние сме едни магиосници. Ние ако знаем как да правим магията на живота си, няма да се налага. В случая същото важи и за тебе. Опитай се, когато срещнеш такива следващия път, които са с нали, такива, дето любо ги харесва, да им кажеш, ти трябва да видиш бялата светлина. Ти си решила да си тука. Това не ти го прави никой. Аз ще се помоля за тебе, но се помоли и ти. Ти не си за тука, просто не си разбрал. Опитай следващия път, ако има такъв... Защото ние вкъщи имахме едно духче, дето Венко разказвахме в първия. Това беше момче на около 15-16 години, което то не беше нито от къщата, защото там нямаше къща, ние построихме тая къща, но беше някъде от околията и явно се залепи за мен и всяка вечер стоеше до мен, до леглото от моята страна и аз не можех да заспивам и стоеше ето така над мен и ме гледаше. Аз не го виждах по начина по който ти, но го усещах с цялото си същество. В смисъл, то беше като един силует, една тъмна сянка. Просто знаех, че е младо момче, знаех, че е нещастно, че не е разбрало какво се е случило, че буквално не знае какво става. Нали, мъртво ли е, живо ли е, какво се случва. И тогава аз му казах това нещо и се помолих за него, буквално пред него, да пуснат, нали, все тук пак. Аз просто наистина казвам какво се случва, какво ми се е случило на мен. И буквално аз наистина видях този лъч светлина, който се пусна от там отгоре и мисля, че той го видя. И разбра всъщност, че е объркан. Заради това, ако на теб ти се случва, опитай следващия път и ще видиш какъв е ефекта. И тази жена е намерила почва в тебе, защото ти си приемник, добър приемник, бабата. И има много такива случаи на физическо нараняване. Само, че болят много повече, отколкото физическите. Защото болят отвътре. Нали си го осъзнала? Ти вече си го разбрала. Нали, аз опитвам да го обясня по начина, по който се случва, а пък ти го виждаш според твоята перспектива, по твоя начин. Просто имаш дарба, но си я насочила, някак си си я оставила натам, защото не можеш да прощаваш. А трябва да се научиш. И то не е да се научиш, просто трябва да го решиш. Трябва да опиташ. Аз просто оставям нещата. Добре, причинил си ми го хубаво довиждане. Да, да, ама е вътре в тебе. Да, и боле, и ми е гадно. Сякаш, защото свикваш в един момент всеки да си тръгва. Да бъдеш заставен, да бъдеш самотен. Ти си си избрала да е така, нали знаеш? Като си слязла горе, си си избрала точно този сценарий в живота ти, така че всичко да те потиква и да те провокира, да започнеш да прощаваш. Всичко. Натам сочи. И ако... Ето, до този извод може да стигнем, примерно, аз и ти, и се надявам това нещо наистина да те замисли и да се опиташ. Защото, нали, аз да кажем, от тебе сега разбирам някакви неща, които за мен са много интересни, и научавам много нови неща, защото, примерно, аз не ги виждам по начина, по който ти. Толкова много искам да виждам толкова ясно, както ти. Нали, аз не виждам в такива брутални детайли, както ти. Но го виждам като нишка, като линия и защо се случва, откъде идва. Нали? При мен е като... На мен това ми е дадено, на тебе друго. Много е различно, нали? И е много интересно при всеки. Абсолютно, абсолютно. Много е интересно. И какво друго? Нещо, че аз се разприказвах. Много неща, мисля, че са се случвали покрай мен и покрай мама. Няма да забравя на Дряново в един манастир, как излезе една черна сянка и почна да иска да души. В манастира? Да. Така. Имаш един поп, подчертавам. Който се опитваше... Поп? Да. Опитваше да махне тази енергия. Коя енергия? Лошата от мама. И? Успя ли?
Ами той излезе ядосан. Духа, нали? Да. В тази стаечка събаряше неща, идваше, блъскаше, ма душиеш, ма. И това ми вика, човек, ти вика, ако не спреш, ще ти се повлияеш много зле. Нали знаете, че сами може да го правите това? Няма нужда от попове. Сама може да си правиш защита, сама може да изчистваш всичко. Да. Имам едно предаване, знаете ли, то не е ми такова клипче, което го пуснах, ако искаш го изгледай. Мисля, че ще ви е много от полза. И за теб, и за майка ти, защото мисля, че не си го гледала. Но ако го изгледаш, ще разбереш. Аз откакто ги правя тия неща, не съм имала проблеми. А преди не беше така. В смисъл, сънищата бяха отвърт. Отвърт. Аз там ги казах много бегло, но сънищата бяха свързани с някакви хора, които правеха секс върху отсечени свински глави. Кръв. Черва. И те я съвъргаляха в тях и правиха секс. Кой болен мозък ще роди подобно нещо? Никога, под никаква форма не съм гледала такива неща. Дори най-беглите ми представи не са достигали до подобен тип извращения. Извращения. В нито един филм не съм виждала подобно нещо. И дори не мога да го опиша. То е неописуемо, отвратително. И това нещо почти всяка вечер. Откакто започнах да го правя това нещо, аз сама си го усетих. Сама не знам дали е правилно или не, но факта, че действа, на мен ми говори, че е така. Аз не съм го видяла от никъде това. Да. Но просто го усетих и го направих. Ако искаш го изгледай, от тогава не съм имала никакъв проблем. Сънищата спряха на момента, в който го направих. В смисъл, аз го направих преди да се легна. Мисля, че ще ти помага не само за през нощта и за през деня. Може да го видиш. А пък ако ти сама си откриш някакви други, нали, вече възможности, които супер, всеки различно, нали, но при мен това подейства. Ох, много ми беше интересно, много искам... Исках да кажа за попа и за манастира, това, което ти каза, е тук да се види, че няма значение религията. Няма значение манастир ли е, църква ли е, това тях не ги интересува. Астрала, абсолютно. Тоест, те си съществуват навсякъде. Те са навсякъде и даже им е още по-интересно да правят такива неща на подобни места. Но трябва да се учим от тях. Точно така, те се появяват с това, че на тях не им пука дали си религиозен, дали абсолютно. Си бял, черен, етноси, сексуални точно ориентации, външност. Религията няма никакво значение. Ние също трябва да действаме по този начин. Да, има значение твоята нагласа. Има значение твоето решение вътре в тебе. Ти да си чиста пред себе си, да си простиш на себе си, най-напред на себе си, да. После на всички останали. Искам да ти кажа, че от плещите ти ще падне такъв товар. Ама трябва да е искрено. Трябва да е искрено. Всъщност това ти е на тебе целта до тук за сега живота. И ако ти успееш, ще откриеш нови неща, които ти предстоят, защото ти не си случайно. Нали знаеш? Не ме интересува кой какво си мисли. Аз ти вярвам напълно. Не ме интересува кой какво мисли за мен. Хич не ми пука. Гадно ми е заради едно нещо. Защото е несправедливо, когато човек, въпреки че знам, че е въпрос на развитие, на как да кажа, всеки има различно ниво на развитие, духовно. И някои хора, които живеят само в физическото си обгражение, те не разбират нищо друго, освен физическите вещи, които са около тях, и амбицията за още и още от тях, което, нали, в крайна сметка стига до нещастие. И когато един такъв човек каже нещо по темата, по тези теми, за които въобще не е подготвен, изобщо не знае дори за какво става въпрос, дори не иска да вникне, обаче компетентно се изразява. Ето тук при мен се включва чувството на справедливост, аз се ядосвам, въпреки че не трябва. Ама сигурно е, защото съм лъв, защото съм някакъв тотален. Имам голямо его, аз си го знам. Моето его е много голямо, но съм се научила да не ме контролира. Примерно, не знам при тебе как е с егото. Няма много. Голямо. Нямаш много его. Да, по-скоро, ми самочувствие. По-скоро не си вярваш. Ти си много силна, ама не си вярваш още. Може би трябва да израсна още. Ще стане. Постепенно, едно по едно, като за начало почни да прощаваш и да се научиш да го правиш истински, искрено, щастливо и ще видиш как други неща ще почнат да излезат. Хубави. Ангели, защото ги има. Да. Има ги. Има ги. Ще се запознаеш с водача си.
Представяш се да го видиш? Ще си първия. Ако го видиш, някой път моля се пиши, защото аз... Или направо ми се обади, имаш ми телефона. Винаги, когато нещо се случи, просто ми звъни. Кажи, бе, това и това стана. Искаш ли да го разкажем с удоволствие? Или просто си го заснеми на това, веднага ще го включим. Нали? Защото е хубаво хората, като виждат какво се случва с... нали, примерно гости, като съм имала, както си сега ти, и да има някакво развитие. Много ще ми е яко и ще е готино и за хората да видят след нашия разговор развитието, да, на хората. Е, това е супер, защото става като реалити. То си е реалити, то е истинско. То е по-истинско от всичко друго. Но ти благодаря, че се съгласи да участваш и въобще да станеш част от това. Аз благодаря за поканата. Аз ти благодаря, че се съгласи. Аз много хора съм канила, но не се съглася, че се притесняват да говорят. Ако знаеш какви имейли имам и какви преживявания и колко са много тия, дето са като тебе, като мене, просто се притесняват. И аз искрено се надявам, че сега, примерно с твоето участие, с още това, което сега предстои да заснем, след това има една мацка тук пак в Габрово, ще заснем и нея, все по-смели да стават хората. Да, но... Защото това съществува. Колкото и да се правиме, това всъщност ни отваря очите, това отваря кръгозори. Да. И се помагаме един на друг. И си помагаме. Е, това искам да си помагаме. Много искам. Любо, имаш ли нещо да добавиш? Да. В този епизод, в този разговор, аз не се включих толкова словесно. То беше толкова интересно това. Да, и освен това не се включих толкова словесно. В същото време в мене, в мислите ми, минаха... Ето това може би епизод, в който най-много вътрешно размишлявах на някакви неща. В смисъл, вътрешно си минавах сцени и така нататък. Очевидно, това е част от живота ни. Mm-hmm. Това обаче, което по-скоро бих искал да апелирам, е когато някой ваш познат ви сподели нещо подобно, не подхождате с подигравка или нещо подобно, защото така мога го потиснете, може да потиснете дарбата му, може да го накарате да спре да иска или да се стресне и да почне да вижда по-лошите неща. По-скоро, ако сте невярващи, по-скоро кажете, нали, окей, но не се опитвате да го потиснете по някакъв начин, защото потискането на такива неща според мен води до лоши последствия за човека. Не за, защото той така или иначе го вижда. Защото той така или иначе го вижда. Вие не мога да спрете той да го вижда. Да. Той, ако го вижда, вие не мога да спрете. Нали? Много е тъпо да си мислим и да гледаме като... нали, аз съм в този подкаст и съм единственият човек в епизодите, на който който не вижда някакви неща, който не му се случили някакви такива фрапиращи неща. Но в същото време осъзнавам, че те са около нас. И няма как да бъдем с като коне с капаци да си гледаме в реалността. Това е като да смятаме, че в Вселената сме само ние. Нали, абсурдно е да мислим, че в цялото пространство на света, на всичко, сме само ние. Така че не са един или два реалните примери, които... доказват, че има свръхестествени неща, че може да комуникираме с душите, че не са един или два тия примери. Много колкото си, да. И да не вярвате вие, няма смисъл да пречете на другите да го правят, защото мога да потиснете някой да на него да му случат много гадни неща. Надявам се, да, аз да не виждам никога. Не, в този живот, според мен... Нали, ако случайно... Кой знае, всичко е възможно. Видиш някой, кажи му да не идва при мене. Добре, запомням. Там... По София не дай да ходиш. Че аз вкъщи имам портал. Това не знам дали сме има, го казали. Да, оказва се, че вкъщи, защото вкъщи както стои и животните, аз имам плъхове. Мисъл, не плъхове такива, които обитават апартамента, а домашни плъхове, които аз си отглеждам. Да. И животните вечер полудяват. Ама полудяват някоя вечер, просто откачат вътре, което не е окей за тях. И питах наведна и тя ми каза, направи ми една снимка. Аз направих, тя ми кажа, че имам портал вкъщи, което ме не кара да се чувствам великолепно и страхотно щастлив от този факт. Но в един момент си казах, виж сега, те не са ми навредили, аз не съм им навредил, живеем си в хармония. Ако те ме виждат и не ми правят нищо, значи нека си живеем в хармония, да не си пречим. Дори път, откъде знаеш, може път в някакъв момент да ти помогнат.
Абсолютно. Те, ако живеят толкова време с теб, в някакъв момент може да си кажат, ей, на този момент помня в тази ситуация, дай ще бутнем тази чаша тук и ще разлеем и нещо такова. Нали, това е в кръга на етапа, да. Но дори да не вярвате, не пречете на другите да ми се случва. Не ми се подигравайте, няма смисъл. На тях ще продължа да ми се случва и вие да им се подигравате. Просто ще ги потиснете емоционално. Да, това по-скоро е вашето собствено чувство за малоценност, а не да. Нали, или под някаква форма, да бе, да, ти си луд, ама ти си луд, какво значи ти си луд? По-скоро това е оплахата, личната оплаха на човека от среща, да. Която се опитва се предпази. Не, не ми говори, не ми говори, не ми говори, не ти си абсолютно, луд. Да, всъщност е чувството на слабост, което е... До някаква степен аз... реакциите са ми напълно истински. Аз наистина ме страх много от това нещо. Но в същото време се заражда на любопитство в мене. Защото аз имам, че бих могъл да... Ако мога да ги виждам, което няма как да се случи на здраве, и най-вероятно няма да се случи никога, но ако мога да ги виждам, аз мисля, че установя контакт с тях и ще мога да... Вземи си една табло у вас. Да им помагам. Страх ме, бе, човек, страх ме. Мислих си го момче. Дали искаш да контактуваш? Това, между другото, е много интересно, обаче ми бяха казали, че не е добър... Не е добре, защото не знаеш кой може да се закачи. Да, възможно да, е да отвориш. Да се направя, това и да дойде някой, къде после да се чуя какво да правят. Ще се направиш харакири. Ще направим един епизод с Годжи, той с таблите там е в час. Ако иска. Ако иска, да. Това исках да кажа. Смисъл, в този епизод там ми се случиха много неща вътрешно. Не толкова да говоря за вас, просто вътрешно ми се случиха много неща. За първи път аз лично срещам човек, който да може да ги вижда и да му случат тия неща, така че ти очевидно си много силна. Да. Със сигурност си по-силна от мене. Защото мен, ако ми се бяха случили в момента, нещо си говорим, навято, че аз съм самоубил някъде. Или съм учил в психиатрия да кажа, че нещо не ми е добре. Но то затова не ми се случва на мене. Затова се случва на тебе, защото някой е преценил, че ти трябва да си проводника между тия хора. И виж, Невена ти го каза много правилно. Те се свързват с тебе очевидно по някакъв начин. Може би твоята роля в цялата ситуация е не да ги игнорираш, те страх от тях, а да завържиш контакт и да се опиташ да им помогнеш. И може би ако им помогнеш... Оставайки чиста обаче. Да, ако им помогнеш, нали, на никого няма да му се отрази зле да си има приятелчето духчета. Добре. Духчета, приятелчето. В крайна сметка, ако имаш добри ангели, приятели, кой може да се похвали с това? Добре, много ми е интересно сега в момента, като се загледаш наоколо, виждаш ли нещо? Не, наистина, съвсем сериозно. По-скоро е като... Какво усещаш? Енергии. Какви енергии усещаш? Добри. Добри, нали? Да. Сякаш на тях им става интересно да разберат. Кои на тях? Кои тях? На енергиите, на душите. Това са странични същности, които са привлечени от нашия... Да. От нашия контакт, от това, което се случва тук. Защото не всеки е способен да говори толкова много време за това. Да. Нали? Другото, което е, не обръщаме достатъчно внимание. Или излизаме някъде с приятели, споделяме си, ха-ха, да, човек, мале, ужас, направо представяш да се тръпва, ма побиха. И всеки избягва тази тема обаче. И след това просто сменяш темата или почваш да говори страшни истории. И който и да иска да чуе, той в един момент ще се отдръпне. Докато тук в момента всичко това, толкова интелигентни хора има първо, второ има толкова, нали, и сме разбрани и го усещаме, виждаме. Ето той има портал. Мишки, другото, което е. На тях може би това ги грабва. Че просто и те са разбрани. Ми аз мисля, че от тези разговори би могъл някой, който е заблуден, да разбере. Защото на мен ми се е случвало и това. Хора, които обикалят. И когато аз... Така съм посъветвала мои близки, защото родителите им не си тръгваха. И посъветвах те сами да поговорят с тях. Защото колкото и налудничат по да им се струва, все пак те са били родители и деца. Един такъв разговор не би навредил на никого. Напротив, би могъл да помогне на една загубена... объркана душа, която си мисли, че всъщност тя не знае какво си мисли. Тя е в астрала, където да повторим всичко, което виждаме тук, го има и там. Те не знаят какво става, само че примерно те не могат, някои от тях нямат възможността и силата да боравят с енергиите така умело. Там също се учат. Не е като, нали,
каквото си научил тук, то се пренася там. Там също продължаваш да учиш, да работиш с енергиите. Тоест, тези, които са с много силен гняв останал в себе си, много по-лесно ще изместите една чаша, защото емоцията е много силна. Да, тоест, ние ако насочим хубавата си емоция, в това може да местим предмети в един момент, само че нали, нашите тела са прекалено изморяващи се. Да, и не могат да издържат на това. Трудно е. Нали? Това, затова се иска... Като душата е лека. Да, това... ами душата е енергия. Да. И оттам. Душата е енергия. Тоест, ако тази чаша има астрално проявление, в момента аз се вдигам и тя се вдига, в астралното проявление тя може много по-лесно да бъде съборена. Те исках това да го изчистим, защото наистина е така. Това е така. Има много филми, които са по действителни случаи и го показват. Ето, гледайте Дявола в Емили Роуз. Майката ще ви се разкаже. Не дейте да го правите късно, защото няма да може да заспите. Гаранция. Който не го е гледал, това е, но по действителен случай. Yeah. Даже има снимки на момичето, което е било обладано от... Само, че он е бил голям звер. Он не е оставил само дръскотини. Както и да е. Това е отделен мъж, какво гледа Любо. Гледай го, филма го има, той по действителен случай. Няма да го гледам, не. Добре. Аз не трябва да съм сама. Аз не искам, защото почва да ми стяга тук, не мога. Вече. Аз имам едно духче, което си ходи с мене. Ти имаш едно наистина. Да. Да. Наистина. Ти не го ли усещаш? Е там от десната му страна стои. Винаги. Не. Виждала съм на... Начин се виждат. Виждала съм на мои близки, на тях се едно има някой. Описвала съм. Не съм знаела, нали, примерно, кой е починал, кой не. Но съм го виждала и съм го описвала и човека пред мен почва да плаче, да вика, той примерно е най-добър приятел, той е дядо ми, той е баба, той е мама. Някакъв път е така, мога и да гледам. Добре, около мен виждаш ли някой? Има, сякаш светиш отстрани. Женска фигура има. Като... С за братчица. Не знам как да го пиша. Просто женичка с за братчица, мъничка, нежна, нисичка, слаба. Прабаба ми. А долавяш ли понякога имена, букви, такива неща или само образи? Понякога, когато, примерно, казвам на някоя, без знаеш ли, че мога да гледам, просто го казвам и така, не съм сигурна дали е толкова вярно или не. За първи път, преди няколко седмици, видях кола. Да. Описах я фаровете, цвета, капака, викам ДНВ. Ей, момичето, вика ми да, вика на братовчет ми. Виждам числа, със сигурност числа знам, че виждам. Букви до момента все още не съм виждала. Но съм виждала дрехи, където, примерно, са скрити и някой ги търси да ги намери. Mm-hmm. Виждала съм назад. Напред ми е малко по-трудно, но и там да. Съм виждала. Да, назад е по-лесно. Напред е, защото има няколко сценария. Има няколко да, вероятности. Да, и не си сигурен колко ще. Точно. Че е хубаво човек да си говори с на общ език с някой. Между това, което на мен ти каза, че в някакъв момент можеш да видиш... нали... пътеводителят ти, как го наричаш ти? Да, водач, ангел, пазител. Да, баща ми е имал пряк контакт с този човек. Наистина. Аз мисля, той го е спасял от смърт. От сигурна смърт. Мисля, не го е видял, но го е усетил, но остава отпечатък. Защото не му е дошло времето просто и... Да. Има такива... Баща ми е трябвало да пада от покрив, така, да. Надолу, и той го е хванал за гърба и го е върнал. И му остава отпечатък на гърба от ръка. Разказвал ли си го някъде? Да, в подкаста. Да, позната ми се той. Да. Мале. Той има пряк контакт с пазителя си. И тогава е повярвал, защото той до тогава... Да. Няма да сръка си неща, няма такива неща. Нищо. Не, е нормално, да. До момента, да, който не казва... Да, в един момент, докато не му се случи на човек, докато не влезе в обувките на някой друг, пак също е такова, да. Не може да каже да така или да разбере болката. И аз съм била много пъти на косъм от смъртта и... Между другото, не знам. Защо? Ами, след като почина Войче, получих нещо със сърцето. Припаднах, след което съм заспала там.
докато спе, мама е над мен, просто я чувам как говоря, обаче не искам да се събудя. Не искам. И сърцето ми е падало от 40 на 160, от 160 примерно на 50, така големи, все още се го пада. Една кола ще ще ме помете направо, просто не спира. И не знам, тя изчезна, просто изчезна. Прибирам се една вечер късно от Драгановци към Враниловци. Той е като магистралка. Няма къде-къде да върви човек. Да. И върви така до мантинелата и някаква кола изпреварва. Губи контрол и тръгва към мен. Нищо. Тук съм. Жива съм. Нищо ми няма. Мина през тебе? Сякаш изчезна. Все едно не се случва. Много сериозни такива включваш буквално, наистина. Смисъл, това е уникално нещо, което го имаш. Много... И какво казваш, че от две седмици не си усещала такова? Не си виждала? Да. Ами това според мен, защото си поискала да го контролираш. Нали ми каза, че... Нали каза сега преди малко, че си седнала и си казала, добре, айде ще го видя това нещо. Нали ти каза... Да, той седна в стаята, аз просто се обърнах и бях като добре, оставям те да си действаш. Да, и ако ти, според мен, ако тръгнеш да го контролираш, това нещо ще се свива. Ако обаче си... Не го мислиш, то пак ще продължава да си е така. Винаги е така, не знам що. Така става. Аз като съм се опитвала да контролира понякога някакви неща и в един момент едно спирам да... Не мога да се ориентирам какво се случва и... Добре, добре. Спирам да правя каквото иде, няма да се опитвам да правя нищо и то в един момент почва да се нарежда пак всичко. Пак отново, да. Иве, много ти благодаря за участието. Пак ти казвам, ако имаш някакви нови истории, просто звънкаш ми или ако не ти дигна да знаеш, че ли съм на работа или някъде, веднага ще се обадя след това или пък ако ти е по-лесно да пишеш и да си събереш мисълта в имейл, въпреки че предпочитам да ми се обадиш. Да, защото си, имейлите наистина са ужасно много и просто ме е страх да не те пропусна някъде там. Не. Да, не е нарочно, просто като когато случай. Съм много. Да, пък така ти го имам номера. Виждали сме се, деца вика, ако ти случат някакви неща, обади се да ги отразим, защото е много яко това. Много е, много интересно, хората стават все повече в канала, което ще рече, че такъв интерес има, глад за такива неща има и има, как да кажа, ограничение в достигането на тази информация. Да, в общуването между хората за това нещо. Всеки гледа да те върне назад, само и само да не знаеш повече, за да не да успееш. И така и себе си гледат да върнат назад. Заради другите. И то става като един механизъм, който не спира да... Те го правят на себе си, правят го и на тебе. И ми се е случвало и в подкаст. Ето, майка, моля ви се, кажете ми името анонимно, защото вкъщи майка ми, не ми, свекърва ми гледа. В смисъл, свекърва и гледа същото, но вкъщи не си говорят за това. Е, за това говорим. В смисъл, вие спирате едни други и сами се спират хората. Да. Що пък трябва да се спираме? Що да не говорим за това? Абсолютно. Много ти благодаря още веднъж. Аз благодаря за поканата, наистина много. Също благодаря. Мили хора, знаете как да се свържете с нас. Ето ги нашите социални мрежи. Ето го човека, който ще удари камбаната след малко. Имам предвид камбаната за абониране. За абониране. Няма да я рикне, ще удари. Да. Да, Господ. Да завършиш ти, че много добре го правиш. Позволявам си в момента. Абонирайте се за канала Без граници с Невена Цонева за още подобни истории. Абонирайте се с камбаната, за да наритвате камбаната. Да? Да направят със самочувствие. Да го направят. Ударете камбаната с кеф. Да се знае, че сте ритнали. Така всички да разберем, че сте ритнали. Не, май тапи се, не ритвайте камбаната. Ударете камбаната, за получавате известия. Абонирайте се за всички наши социални мрежи. Абонирайте се. Абонирайте се за всички наши социални мрежи. Станете член на канала и вижте какви предимства ще имате сега. Станете член на канала и ще имате следните предимства. Всички видеа ще може да ги гледате по-рано. Ексклузивен достъп до това какво се случва зад кулисите. От днес рубриката Знаете ли минава само за членове на канала и освен всичко, веднъж на 2 месеца рубриката Споделено ще се снима само с членове на канала на живо. Така че, ако искате всички тези предимства, станете член. Видяхте какви са предимствата, харесаха ли ви? Добре, ай чао. 10 секунди тишина. И да плеснете по един път пак. Браво. Аз много се радвам, че нямаше духове днеска. То си имаше присъствие. Аз ги виждах, но в смисъл, че не се... В смисъл, че, например, че ви те тази жена
Не искате, е, не, тя няма да дойде сега. Ще става проблем. Вибрацията е прекалено висока, за да дойде.